Благодаря, госпожо председател. Госпожо вице-председател, най-напред искам да изразя задоволството си и да благодаря на докладчика, че доведе до край триалога с съвета. Няма съмнение, че киберсигурността е въпрос, който нараства по значимост през последните години. Няма да има разширяване на дигиталната икономика, ако нямаме една устойчива мрежа и информационна система. Ето защо е необходимо да видим цялата институционална рамка за гарантиране на киберсигурността в Европа. Радвам се, че имаме предложението на Европейската комисия, имаме стратегията за киберсигурност, имаме и директива, която ще бъде разгледана от парламента. Бих искал една по-амбициозна директива за ЕНИСА. Бих искал ЕНИСА да е в състояние да няма ограничен мандат, да може да работи по-добре за решаване на проблеми с киберсигурността. Това, с което разполагаме към момента, е добър резултат. Трябва да го подкрепим с гласуването си и да очакваме следващия документ по този въпрос.